Казвам се Даниел Бодуров, представител съм на фирма DB Electric. Фирмата ни се занимава с проектиране и изграждане на системи за сигурност. За Do Link Care научих от бюлетина на Дахо, която получихме на служебния мейл. Ползите от Do Link Care, които може да получим, са оптимизация на разходите, намаляване на времето за реакция и съответно печеленето на повече клиенти, защото отстраняването на проблем се изпълнява в по-кратки срокове. То ни свива разходите, като нямаме разходи за транспорт, а разходи за човек, който да пратиме, за да направи диагностика. И пестиме от времето, което се губи в транспорта и в самата диагностика. Препоръчвам на всички мои колеги в тази област да използват Do Link Care, защото наистина спомага за развитието на фирмата и за печеленето на нови клиенти, като свива разходите.